наистина ли ти си наследник на баба Марта? Тоест ти си новата баба Марта. Наистина ли е това? Аз съм новата баба Марта Вапч. Значи ще стана баба чак когато ме залюбиш, Славчо. И си народим 2-3 дребни дечиня. За сега само съм кака. Колко време още ще се дърпаш, бе, Славчо, бе, Славчо, бе, Славчо, бе? Хората ме продуцират вече. Кой път ще продуцира тебе, бе? За какво ще продуцира? Кой ще продуцира тебе? Имам си млад менеджер, млад още хубав, хубав още дългокос. Искам да ти го покажа. От 20 години ме продуцира. Гледай го, мой приятел е, от дълго време ме продуцира. Кой е това? Слушай, какво ще каже за мен. Смея да заявя, че албума се продава изключително добре по две причини. Първо, много кадърна, второ, ние сме много кадърни. А в рамките на сериозното, създава един албум, който има мястото си на пазара. Хората го харесват и го харесват, защото тя прави музика за своите почитатели, обича си публиката и е страхотен професионалист. Второ, качеството на албума има в предвид саунд е страхотно. Записване тук в телевизията с господин Тодор Лечев и саунда наистина е страхотен. Песните са записани много професионално и са произведени на носители, които също са доста добри като качество, така че се получава един доста добър продукт, който е изключително комерциален в хубавия смисъл на думата, тъй като имам такива впечатления, че комерциалното за много мои колеги е лошо нещо, докато за мен едно нещо, което се продава добре и е комерциално, е страхотно. Много важно! Браво! Голяма работа! Много смешно! Много смешно! Благодаря ти, че се погрижи за мен! Много се смях! Благодаря! Умрях от смях! Искам да ти благодаря! Това е толкова смешно! Че се грижиш 20 години за мен! Много смешно! 20 години се грижиш за мен като продуцент. Не знам дали съм издържала теста на славата, но теста на парите няма да го доживея. Сега искам да... Хареса ли ти моя продуцент? Право съм... Направо ще изригна... Ако не беше той, нямаше да се развия така като певица. Само да свърши предаването. Виждам, че си напрегнат днеска баба Марта. Виждам десетки хора при рибите, виждам. Не. Аз гледам. При гупите. И виждам при рибите хора на валица. С шнорхили очила. С шнорхили. Водолази. Много ми хареса продуцента. Не се е променил, ми е хубав ми е. Кажи нещо за... Ма защо? За 1 март. Само ти се страхуваш от младостта. Не, бе! Всички се гордеят. Не става дума за младост. Наследнико на Дъмбълдор. Ще ти кажа Дъмбълдор. Ще ти кажа Дъмбълдор.